Който се потопи в света на музиката, той няма да съжалява. Изкуството е нещо безценно, което не може да бъде купено с пари. То е щастие. Когато искате да си починете от всички, да се откъснете от заобикалящата ви реалност, потопете се в този свят. Само за няколко минути, които да направят живота ви красив и да ви накарат да се усмихвате. Дами и господа, скъпи гости, вие присъствате на годишния концерт на децата от детско-юношеския фолклорен ансамбъл при Народно читалище Христо Ботев 1871 град Смолян и музикална танцова формация Фани Бенова. Позволете ми да ви представя съставите и техните ръководители. Гайдарски състав с ръководител Костадин Илчев, гражданин на Смолян, и Атанас Тиндов. Танцов състав с ръководител Таня Маринова. Народен хор и битова група с ръководител Мариана Каралъкова. И музикална танцова формация Фани Бенова с ръководители Мариана Йосифова, Теодора Георгиева и Кристина Владимирова. Сега ми позволете да поканя тук на сцената господин Иван Иванов, председател на Народно читалище Христо Ботев 1871 град Смолян, да връчи награди на завършилите абитуриенти. Уважаема госпожо Бебелекова, главен експерт при община Смолян, уважаеми дами и господа, скъпи самодейци, уважаеми ръководители, изключително ми е приятно да обявя наградите на настоятелството пред Народно читалище Христо Ботев. С грамота за активно участие в танцовия състав преди УФА при Народно читалище Христо Ботев Смолян и за постигнати високи успехи се награждава Илияна Иванова Печурова и с сребърна значка Христо Ботев и с предметна награда. Също с грамота и с предметна награда и сребърна значка Христо Ботев се награждава Катерина Атанасова Минчева. Славка Михайлова. Стела Троева. Силвия Леманова. Боян Димитров.
и Илия Кръстанов. На всички завършващи искам да им пожелая много успехи и никога да не забравят Народно читалище Христо Ботев и след време отново да дойдат в нашите по-възрастни състави. Честито! Едва ли уроците ще помогнат на всеки го, но ако една прашинка от духа на фолклора отнесе някой със себе си, да я предаде на следващите, ще е щастие за нас. Идват краят на едно пътешествие. Последният ред от един жив роман. Един покорен връх, не много различен на пръв поглед от предишния, но нов. Винаги е нов. Всяка раздяла приемаме като първа. Всеки завършек е непознат. Скъпи абитуренти, всеки човек е уникален и с всеки успеха е неповторим. Вие поемате по своя път живота, но не забравяйте миговете в ансамбъл, защото неговата магия е родена с обич, всеотдайност и професионализъм. Помнете, Родопа пее. Родопа винаги ще пее, защото красотата и величието на планината се измерва с песента и с вашия талант. Можем само да ви кажем едно голямо благодаря и да пожелаем на добър час и моля още веднъж за вашите аплодисменти за Иляна Пичурова, танцорка, Катерина Минчева, певица, Стела Троева, певица, Силвия Леманова, певица, Славка Михайлова, гайдарка, Боян Димитров, гайдар и Илия Кръстанов, гайдар. А сега ми позволете да поканя на сцената представител семейство Сиракови да обяви тяхното решение за награда на изявени абитуренти. Уважаеми приятели на фолклорното изкуство, едно допълнение. Не е представител на семейство Сиракови, а самата Юлия Сиракова. Млади хора, талантливи хора на нашия град. Не знам дали знаете, но аз държа да подчертая, че вие за 48-ми път сътворихте спектакъл на тази сцена, с която ги донесохте много вълнение, много радост. Благодаря ви от сърце. С удовлетворение отбелязвам, че тази година спектакълът е много богат, много разнообразен, много цветен. И още веднъж благодаря и каня на сцената вашите ръководители, мои колеги, приятели, гости, Марянка, Таня. Вие сте виновниците за тези бурни аплодисменти. Вие развихте искрата Божия, която открихте от тези мили деца.
И за това те винаги ще ви помнят и ще ви благодарят, защото в живота им ще има едно богатство, което те с годините все повече ще оценяват. Като бивша танцорка искам да аплодираме още веднъж танцовия състав, особено за шопския танц. Солното изпълнение наклони везните ми за избора за носителка на нашата семейна традиционна награда към Илияна Пичурова. Някога, беше много отдавна, и мен ме поздравяваха за едно такова соло изпълнение, малко по-късно ме избраха за съпруга. Искам само да кажа, че тя вече е избрала своя път извън България. Тя ще бъде студентка. Къде? Не, ще бъда студентка в България. В София. В София, така реши последно. Не, правилно избрала. Широк е света, по който те заобикаля, много са широки пътищата, ама не забравяй родовските сокаци. Те са много романтични. Измежду певиците ние избрахме Катерина Минчева. И Славка Михайлова. Всички деца, млади господа, госпожици, изказвам още веднъж едно голямо благодаря за празника, за всички сетива. Искам и се да вярвам, че само 2 години остават до един голям юбилей, че нашата общественост и всички държавни общински институции ще допринесем с общи усилия да се получи един заслужен и подобаващ, както родопчани умеят да го правят, юбилей на една от най-старите културни институции в нашия град, детско-юношески фолклорен ансамбъл, чието създател не мога да подмина, да не спомена в такъв момент, е нашият съгражданин, бивш наш учител Васил Симеонов. С уважение и респект към него и към колегите, които ще продължат да работят все така творчески и вдъхновено. А сега абитуриентите биха искали да споделят своите преживявания, своите мисли, своите емоции за изминалите години. Нека да поканим тук Илияна Пичурова. Скъпи гости и приятели на народното творчество! Хубав, светъл и щастлив ден е за нас, защото отново имаме възможността да бъдем тук заедно с вас, нашата публика, нашите родители и нашите приятели. Едновременно с това обаче, този ден е много тъжен за нас, абитуриентите от випуск 2014 година, защото това е денят на последния ни концерт като деца и ученици. Но това е и денят за равносметка и за изразяване на огромна благодарност. Благодарност към ръководството на читалището, към нашите обичани и уважавани ръководители. На този ден първото място е за всички вас, нашите учители, които направиха от нас
на българските народни песни и танци, от които блика стил, чистота, новаторство и вълшебство. Всички ние тук, присъстващи на тази сцена, сме обсебени от народната музика. И вие, нашите обичани учители, сте виновниците за това. На вас ние искаме да благодарим от цялата си душа и сърце. Затова, лично от мое име и от името на моите приятели, на които предстои да поемем по нов път в живота, по-стръмен, по-труден, по-трънлив, но изпълнен с много емоции и тръпки. Всички ние изказваме голямата си благодарност към вас, които сте нашият пример за подражание, достойни за уважение и почит. Благодарение на вас днес ние имаме това, което виждате. Ние сме старателни, непрекъснато усъвършенстващи се народни изпълнители. Благодарим ви за това, че имахте търпението и желанието да ни научите на труд, постоянство, упоритост, прошка и уважение. Благодарим ви, че ни подарихте много рецепти от кухнята на танците и народното творчество. Когато зазвучи народната музика, забравяме физическата умора, госпожо, и усмивката цъфва на лицата ни. За всички нас българските фолклорни ритми имат някаква особена притегателна сила, която ни кара да обичаме все повече народната музика и танци. Където и да се намираме, каквото и да правим, народните ритми са в главата и сърцето ни. Вие сте хората, които ни закърмихте с толкова много любов към българското. Затова се обръщаме специално към вас, госпожа Маринова, госпожица Карамълкова и господин Илчев. Дошло е време да ви кажем довиждане. Ще увеличим армията на младежите, на студентите, да се надяваме. Такъв е животът и законите му. Трябва да следваме Трябва да следваме повелите на времето, в което живеем. Благодарим ви сърдечно за грижите, които подложихте за нас, за голямото внимание към всеки един от нас. За вас, приятели! Благодарим за търпението, приятелството и голямото разбирателство. Малко са думите, с които можем да изразим голямата си благодарност към всички вас. От цялото си сърце ви пожелаваме много здраве, радост и щастие от абитуриентите на випуск 2014 година. Стела Троева, дами и господа. Скъпи ръководители, мили приятели, любима наша госпожица Карамълкова, днес може би е последният път, в който сме заедно на тази сцена. Колко пъти тръгнахме зад кулисите в очакване на момента, в който трябва да излезем пред публиката и да дадем най-доброто от себе си, да покажем уменията, на които вие, скъпи ръководители, ни научите. Благодарим ви за цялото търпение, което проявихте към нас, и за целият труд, който положихте, за да ни изградите не само като изпълнители, а и като личности. Вие ни научихте да бъдем дисциплинирани, изпълнителни, организирани и да не се предаваме пред първата спънка, която се изпречи пред нас. Когато някоя песен не се получаваше, вие ни потиквахте да опитваме отново и отново, докато накрая се получи. Когато грешахме, вие бяхте винаги до нас, подкрепяхте ни и ни давахте сили да продължим напред. В малките усмихнати деца, прекрачили прага на читалището преди години, вие забелязахте таланта, вдъхнахте ни надежда и ни показахте правилния път. Сега сме в края на този път и е време за раздяла. Горди сме, че бяхме част от този ансамбъл. Благодарим ви от сърце, че ни научихте на най-ценното – да следваме мечтите си, да се борим за тях и да сме упорити и всеотдайни. Сега поемаме по нов път, а някъде дълбоко в сърцето си, като безценен дар, ще пазим милите спомени от тази мила сцена. Дълбок поклон пред вас, скъпи ръководители!
Цветя от инженер Димитър Кръстанов, областен управител Смолян. Цветя от господин Николай Мелемов, кмет на община Смолян. И поздравителен адрес от ръководството, преподавателите и служителите при основно училище Юрий Гагарин, град Смолян. Родопа, Родопа. В песента на Орфей ти политаш далечна и се усещам чрез теб прероден. Толкова женствена, свята и вечна, и огън, и жива вода си за мен. Родопа.